Много от призованите за днес свидетели по делото за убийството в Цалапица не са се явили в съдебната зала. Наложи се заседанието да се засекрети и да продължи при закрити врата. Какво се случва на третия ден от процеса? Сега ще разберем от репортера ни на място. Нели Ангелова, Нели, здравей! Здравейте! Близките на подсъдимия за убийството в Цалапица Рангел Бизюрев са отказали да се явят в съда, за да дадат показания. Това стана ясно на третия ден от процеса. Родителите на близнаците Динкови, обвинени в укривателство на престъплението, също не дойдоха в съдебната зала тази сутрин. Те ще бъдат призовани отново. При закрити врати се събираха показания от служители на полицията, които са били ангажирани в процедурата по международното издирване и екстрадицията от Дания на подсъдимия Рангел Бизюрев. Отлага се планираният за днес разпит на тайния свидетел по делото. Трябва да добавим, че вчера съществени показания, дадени в хода на досъдебното производство, бяха отхвърлени от самия Борислав Динков. Той обясни, че не е видял Бизюрев да удря Митко в лицето, тъй като през цялото време на боя отвън той е седял вътре в автомобила. Така на практика той потвърди казаното от подсъдимия за убийството Рангел Бизюрев. Вчера също така бяха разпитани и много свидетели, основно от приятелския кръг на Митко и на Бизюрев, които потвърдиха тезата, че повод за напрежението между двамата всъщност са били подхвърлени обиди предишния ден. При закрити врати вчера говориха и две момичета, които са били в близки отношения с Димитър Малинов. Днес след обяд също ще говорят младежи от техния приятелски кръг. Ще чуем и шофьорът, който е закарал Рангел Бизюрев на летището, за да си хване обратния полет за Германия. Него сме го чували и в ефира на БДТ. Но нека да чуем и близките на Митко какво казаха днес преди заседанието. На Рангел Бизюрев близките няма да присъстват, не искат изобщо да дават показания, отказали се и Динкови са призовани също, защото и те също са давали показания, би трябвало и те да бъдат разпитани. Родителите Петър Динков и Йорданка Динкова, надявам се, днес да са ги призовали. Просто не знам кой ще дойде и какво ще се случи. Продължавам и разпита на свидетелите. И накрая, когато приключи съдебното следствие, след разпита на всички свидетели, изслушването на вещите лица, ако има нови доказателствени искания, страните могат да ги направят по своя преценка и съда може да събира доказателства. Може ли такива малки деца да убиват, да носят мотики, лопати, кирки, да го зароват, да го убият и да идат да го търсят после по телефон? А телефона му щупят на две и заровен там до пилишарника или докъде. Те трябва да им дадат до животно присъда. Вещите лица, 14 души, които ще говорят също по делото, ще бъдат в заседание през септември. Благодарим ти, Нели, за това включване.